това втора част на предизвикателствата. Аз не Романов, това сте Романов. Както знаете, ето, смесихме кола, смесихме оцет, смесихме и олио, смесихме и черен пипер, както виждате, нали? Нали, господин режисьор? Да. Но трябва ли сега да трябва да такова хора? Чакай, трябва ли да Пи. Аре, И пи, бе. малко... Олио? Да, и малко лимон. Чакай, лимон да я бъркам. Малко лимон. Аз обичам лимон. Мога да го взем целия. После... Не разбъркваме. Ето. Чакай, не тук не сложи лимон. Така, ето. Аре, мокни, бе! Ти пак на кой говориш, бе? Тук няма никой. Тихо. Гадно ли? Не. Абе, аре ти пи. Ма има врана и ми щипе. Аре, Дани. Чакай двамата да ви засичам. Ела при мен да не ходя там, защото Дани не го засичам. Добре. Я да видим Дани. Пи. О, то с черен пипер. Това е вкусно, ма... Той го спи. Сега ще видим Даниел Манов дали ще го спие. Не плюй, пи. Не плюй. Добре. Добре. Добре, това беше много яко. Леко е Сега- черва. Черва! Не плюй на обществено място, бе. Да, четем. Аз чета тук, ще ти прочета вече две. Сега. Ами... Значи, София Апостолова ни предизвиква да изядем лимон с кората и оцет отгоре. Това обичам оцет и лимон. Това е едно от любимите ми неща. После ще отворим страницата на Приближи се. този. Приближете се. Аз първо ще извадя семките. Ето го оцеда с лимон и кора. Виждате, има Ето си е при лимон, него. има си всичко. Трябва да изядем лимона. Сега, значи, поливаме го вътре с оцет, има си дупка. Някой ми писа. Не, гледайте това бебето, ей. Да гледай. Кой ми писа?